So I'll do it in English because Ines understands also perfectly Spanish. I could do it also in Spanish, but I'm going to make my intervention in English. So, на английски ще е презентацията, така или иначе, за целите на превода. So, I'm going to explain you a little bit something about European trade unionism and about how we try to work together. Той ще се опита да ви разкаже малко за европейския синдикализъм, за начините и пътищата, по които се опитваме да работим заедно съвместно. We are facing the same challenges from Sofia in Bulgaria to Lisbon in Portugal. Знаете, че всички ние в Европа всъщност се срещаме с подобни предизвикателства от София, България, до Лисабон, Португалия, Helsinki, Rome, Хелзинки, Рим. Всички ние просто се сблъскваме в момента с едни и същи предизвикателства. The challenges are the same, but the trade unions are diverse. Предизвикателствата са еднакви, но за сметка на това пък синдикатите са, така да кажем, хайде не различни, но разнообразни и разнородни. That's the reason that it's important that we know each other, how we work and how is our framework at the trade union level. И затова е важно да знаем как работим, какви са рамките на нашата дейност на синдикално ниво. So let me begin just explaining you who we are in Spain, Comisiones Obreras, in Catalonia. И нека да започнем с това, кои сме ние. Кои сме ние, Comisiones Obreras, в регион Каталуния. Here you can see two pictures. Maybe just present yourself. Ah, myself, okay. I'm not important. Помоли го и да представи себе си. So my name is Ricard Bellera. Казвам се Рикард Бейера. I was born in Berlin. Роден в Берлин, нещо, което и аз не знаех. But I was migrating with 2 years to Barcelona. На 2 годишна възраст се преместват в Барселона. My mother is German. Неговата майка е германка. My mother is Catalan, Spanish. А неговият баща е испанец от Каталуния. And I'm an international migration secretary. И той е международен секретар по международни And international secretary and cooperation secretary of my trade union Comisiones Obreras in Catalonia. Както казваме в синдиката Comisiones Obreras в област Каталуния. So, here we have two pictures. This is a poster we had last year, because we were 50 years old. Те са 50 годишен синдикат. Миналата година, 2015, излиза този плакат, с който честват 50 годишнината си. I'm also 50 years old. И той е на 50 години, така че на възрастта на синдиката. And this is something I'm going to explain you at the end. И ето нещо, което ще ви представи накрая. Просто вижте тази картинка. And it's going to be a surprise. Това ще е една изненада, която ви е подготвил. To make you understand what it means to make a trade union in Europe. Нещо, което ще ви покаже какво означава да създадем синдикализъм в Европа. In a different way. По различен начин. Да правим синдикализъм по различен начин. Let's start with my trade union. Няколко думи за неговият синдикат. In Spain we have two big trade unions, Comisiones Obreras and UGT. В Испания, както ви казах, има два основни синдиката, които са Comisiones Obreras и UGT. Comisiones Obreras was at the beginning more related to the Communist Party and UGT more to the Socialist Party. Първоначално Comisiones Obreras като идея е бил по-близко до комунистическата партия, а UGT е бил по-приближен към социалистическата. But in the 80s there was no more relation between party and trade union. Но през 80-те се прекъсва тази взаимовръзка партии и синдикати. Okay. These two trade unions represent 80% of workers. И тези два синдиката заедно представляват 80% от трудещите се в Испания. Spain has a low membership in trade unions. It's about 16.4%. В момента е много ниска синдикалната плътност в Испания. Тя е 16,4%, но отварям скоба, това е тенденция в цяла Европа. In Sweden you have 76% of members. В Швейцария, например, скандинавските страни традиционно имате 70% синдикална плътност. In Germany you have 22, 23. В Германия 22, 23. In France you only have 8%. В Франция пък само 8%. It changes a lot in all Europe. Виждате колко е различно в различните европейски страни. It has something to do with the models, with the trade union models. И това е свързано с синдикалните модели във всяка една европейска страна.
this change from 20% in 95 to 60.5% in 2010, this is something that is common to all Europe. И той това казва, че тази промяна от 20% през 95-та на 16,4% през 2010 е една тенденция, която се наблюдава повсеместно в Европа. We are losing members everywhere. Губиме членове навсякъде. Only not in Germany. Germany is making more members. Само в Германия не е така в момента. Германия пък в момента те увеличават членствата си. Okay, so we have in Spain, we have a system that we have our representatives in the enterprises. Значи в Испания е такава системата, че имаме представители на ниво предприятия, синдиката. And we have 304,000 representatives. Има 304 хиляди представители на ниво предприятия. 16 million workers. Представляващи 16 милиона работници. Okay, and these representatives, they can put their trade union hours together. И те могат да обединяват своите усилия. To liberate somebody to work for the trade union. И да убеждават хората да работят за синдикати. Да приобщават хората към синдикати. Collective bargaining, as you know, is very important for us. Колективното договаряне е нещо много важно и за нас и навсякъде. We are two representative trade unions. That means we have more than 10% at state level, more than 15% at regional level, and more than 10% at branch level. Значи двата синдиката, ето как са представени общо взето на държавно ниво 10%, 15% на регионално и 10% на браншово. And that gives us the right to bargain with the employers. И това ни дава правото да влизаме в преговори с работодателите. When we have a collective agreement signed with the employers, когато имаме подписано колективно трудно споразумение с работодателя, it has a law status. То вече се превръща в закон. And is applied to all workers. И се прилага за всички работещи. To all workers in the branch. That's very good for workers. Това е много добре за работниците. And very bad for trade unions. И не е добре за синдикатите. Okay, we have a pyramidal system. Нашата система е пирамидална. Because first we have the national collective agreements. Имаме национални колективни споразумения. Then we have the regionals. След което в пирамидата следват регионалните. Then we can have at the province. След което в провинциите. And then we have the company. И след това на ниво компания. And every one of this is going better. It's И improving. всеки един от тях се стои по-добри условия, в смисъл националния базовия. И там нататък се надгражда. We had also a system where until there was not a new agreement signed, the old agreement was always functioning, was always covering. И системата ни беше такава, че докато не се подпише нов колективен трудов договор, старият може да действа до когато се подпише. В смисъл не е ограничен във времето. With the crisis and the right party in Spain, обаче като дойде кризата и като дойдох на власт десните партии в Испания, the European austerity measures, you know и them с well, рестриктивните мерки наложени от Европа, it has changed a lot. нещата много се промениха. They want to have lower wages, and the best way to do it is destroy the collective bargaining and the capacity to bargain. И единственият най-добрият начин да се постигне това, всъщност те искаха намаляване на заплатите, драстично единственият начин да се постигне това беше като се удари колективното трудово договаряне. Take a look. We had 80% coverage. Значи погледнете, имахме 80% покритие. 5 years ago, 2011. Преди 5 години, до 2011. Now we have 50% only. Сега вече е 50%, от 80% на 50% е паднало покритието. Collective bargaining was covering 12 million of workers. Колективното договаряне обхващало 12 милиона работници. And now we are only covering 5 million. Сега покриват само 5 милиона работника. Before we had 5,000 agreements. Преди са имали 5000 споразумения. Now we have 2,500. Сега има 1500. 1,500. Окей, 1500. That means it's the same in Greece, it's the same in Ireland, it's the same in Portugal, it's the same in Spain, it's going to be the same in France, it's going to be the same in Italy.
Какво означава това? Че това същото е положението и в Гърция, на която също са и наложени такива мерки, Ирландия, Португалия, обаче ще се случи и с Франция, ще се случи и с Италия. Perhaps the illnesses are different, but the medicine is the same. Може би всяка държава боледува от различна болест, обаче явно лекарството е едно и също, което се прилага. So, just some information. Here you have the evolution of our members. Ето това е как се развива в годините бройката на нашите членове. And you can see our highest point was 2005. Най-висока членска маса имахме през 2005. Spain was having a really high growth. Тогава Испания наистина беше в разцвет. And then with the crisis, it was descending. След това виждате какво се случи като дойде кризата. Yeah. Here you have the number of workers. А тук в следващата графа са броя работници. Yes. And here you have okay, that's something it's too much letter. Let's go through it. Here we have още малко статистика. we have elections in every company in Spain. Във всяка компания в Испания се провеждат избори. With more than 10 workers. С повече, на които присъстват повече от 10. Всяка компания, която е с повече от 10 работника, извинявам се. And here you have the results of the elections. Ето резултатите от изборите. Here you have the UGT, our colleagues from the UGT. Това е другия синдикат УГТ, статистика за УГТ и Comisiones Obreras. USO is the Christian trade union. Имат и още един синдикат, но той не е голям, УСО се нарича. And these are regional, national trade unions. Регионални, национални. Basque County and Galicia. За баските и за Галисия, регионите на. As you can see, it's always been very near. Виждате, че са много сходни, много близки резултатите. So we try to work very, very close together. Така че ние се опитваме да работим много в сътрудничество заедно. It doesn't make sense to fight няма никакъв смисъл да се борим един с друг. If we need to defend the same interests. Ако с края на краща ние защитаваме едни и същи интереси, няма смисъл да се борим един с друг. But of course there are cultural differences. Но има културни различия, които прославят. I love my trade union. Аз си обичам мой синдикат. They love theirs. Те си обичат техния. But we are friends. Но сме приятели. Okay. So, let's now forget Spain, Catalonia. Let's go to Айде да Europe. забравим сега Испания и Каталуния, отиваме към Европа. You know that we are members of the same trade union. Знаете ли, че ние всички, и аз, и вие, членуваме в един голям общ синдикат? Are you all conscious about this? Знаете ли това? Осъзнавате ли? Yes. Те се много. We are colleagues. Ние сме колеги всъщност. There is something called the European Trade Union Confederation. Има едно нещо, което се нарича Европейска конфедерация на профсъюзите, ЕКП. KNSB and КНСБ Comisiones и Obreras, Комисионес Обрерас, UGT Подкрепа, УГТ и Подкрепа they are members of са членове на European Trade Union Confederation. тази голяма конфедерация. ЕКП. So, what does it mean? We have 90 national confederations Значи in Europe. 90 национални конфедерации има в Европа, One of them is които KNSB. членуват в ЕКП, една от тях е КНСБ, от тези 90. We have 10 European Trade Union Federations Има 10 европейски индустриални федерации, from 39 countries. представени са 39 държави в ЕКП And representing more or less 60 millions of workers. и ЕКП представлява около 60 милиона работника. We have also a special thing. Имаме We и have още нещо, което е много специално. 45 interregional trade union councils 45 интеррегионални синдикални съвета. at the borders Те се формират в пограничните зони между държави. to coordinate За да Spanish with координират, French workers, примерно между Испания и Франция има и се координира дейността на испанските и френските. German with Polish. Или немските с полските. За съжаление, ние нямаме такива изградени КНСБ, нито с Румъния, нито с Македония. Не. Имаше опити, но все още няма. Опити има, но нямаме такива изградени. Ето КНСБ, ето флагчетата на държавите. Виждате, моите сме колеги, както казах. Okay, this is of course they're not all there, but if you can see, this is 90 trade unions, 55 million of workers. 90 синдиката, 55 милиона работника.
And we are challenging the same problems. Ние се сблъскваме с сходни проблеми. Even if our trade union cultures are a little bit different. Независимо, че синдикалните култури са така различни. Thank you. Okay. Then here we have the trade union federation. It's very important. Ето това са 10-те индустриални федерации, европейски индустриални федерации, за които стана дума. ITEM is a project for develop information and consultation rights. Проекта ITEM, който представих, е един проект за развиване на правата по информиране и консултиране. The main tool are the European Working Councils. Основният инструмент за европейските работнически съвети. And the European Working Councils are coordinated. А европейските работнически съвети се координират Also by the European federations. от тези европейски индустриални федерации. That means Това означава, when they are going to close a company in Spain, че когато се готвят да затворят някоя компания в Испания, някое предприятие, and they're going to take this company and put it и in да го Bulgaria, изнесат, например в България, да изнесат производство в България, but they're going to put it in Bulgaria without paying taxes or но ще го without. направят в България без да плащат данъци, да речеме, без да плащат същите заплати. To coordinate the interests of the Bulgarian colleagues. Именно тук е ролята на индустриалните федерации да се координира дейността между испанските и българските синдикати. Industry, transport, Чували сте ги, това е за индустрия, за транспорт, ETF, public services, обществените услуги, commerce, finances, търговия и финанси, construction. строителство. So here we have also the trade union councils. Ето това е схемата с тези интеррегионални съвети. Here we need to put some others. Тук трябва да се сложат, Romania. с Румъния. Yes, and sorry, here. This is Yes. and here also to Greece. И тук не е лошо и с Гърция да се сложат. So we have different trade unions in Europe, but we have a common European trade union. Имаме различни синдикати в Европа. We have common federations. Имаме общи федерации. We have common interregional trade union Имаме councils. общи интеррегионални съвети. And at the company level, И на ниво компания we have something very important. имаме нещо много важно. We join European Work Councils. Имаме така наречените европейски работнически съвети. Now this is the increase of European Working Ето може да Councils. се наблюдава графиката на нарастването на броя на европейските работнически At съвети. this moment we have 1045, В момента имаме 1046. 10 045. But there could be created 1000 more. Но може да се създадат и още толкова. Има възможности за още толкова. Work councils give us the information and consultation rights that in the case of Spain are better than the Spanish law. Европейските работнически съвети ни дават възможности за информиране и консултиране, които специално за Испания правата, които ни се дават за информиране и консултиране са по-добри, отколкото ни дава испанското законодателство. So even if we have a Spanish company, big Spanish company, only with one delegation in France or in Portugal, if we can create a European Work Council, we will create it because it gives us better rights about information and consultation. И дори да имаме само едно предприятие от мултинационална компания в Испания и само един представител, ние ще настояваме да се изгради Европейски работнически съвет в Испания, защото това ни дава по-добри права за информиране и консултиране, отколкото испанското законодателство ни дава. And that's very important. We have 1045 European Working Councils. Значи има 1045 европейски работнически съвета. Every European Working Council has normally 20 representatives. Обикновено 20 човека има членове на този европейски работнически That съвет. means 21,000 Това означава 21 000 European representatives европейски представители. 21 000 човека, които се срещат, having a European understanding. Придобиват така едно европейско осъзнаване. And that's a really high potential. А това е огромен потенциал. I give you an example. Ще ви дам пример. In Spain, in the worst moment of the crisis, we were making a general strike. Значи, ще ви дам един пример. В Испания, в най-тежкия момент от кризата, ние обявихме обща стачка, всеобща стачка. In Spain, we only do general strike when there's no other solution. В Испания прибягваме към общи стачки само когато няма никакво друго решение.
we were using the European Working Councils to give information to the other colleagues in other countries about what we were fighting for. И всъщност ние използвахме европейските работнически съвети, за да бъдат информирани нашите колеги в цяла Европа защо се борим, защо е тази стачка. You can do this through the European Trade Union Confederation. Можете, разбира се, да направите това и чрез ЕКП. You can do it through the Federation. Може да го направите чрез европейските индустриални федерации. You can do it through the Interregional Trade Union Може да го Councils. направите чрез тези интеррегионални синдикални съвети. But the really strong way to Но do it is наистина through the European Working силният Councils. начин да го направите е чрез тези европейски работнически They съвети. arrive everywhere. Yeah? Защото те са наистина навсякъде. Okay, let's speak about our trade union. Хайде да си поговорим за нашия Yours общ and синдикат. mine. Вашия и моя. That we have a congress every 4 Конгрес years. се провежда на всеки 4 години. We have the executive committee Има изпълнителен комитет 4 пъти годишно. 4 times a year. Here is Plamen Dimitrov comes to Пламен it. Димитров Yes. присъства на този изпълнителен Steering комитет. committee also, И имат и стиринг комитет, and there's a general secretariat. и генерален и секретариат. Exactly. So, that's your general secretary, Ето вашия генерален секретар, вижте. Лука. and it's also my general И мой secretary. също така генерален секретар. This is Казвате your Лука president. Висентини, ето го вашия президент и неговия президент. И виждате го, италянец е Лука Висентини, Belgium. а другият е белгиец президента. Те току-що бяха избрани. Exactly. And we have our confederal secretaries, Това са заместник генералните секретари. Norway, Вероника от Норвегия Germany, и Петър Шерер от Германия. and we have И конфедерални секретари Франция, Spain, Испания, United Kingdom, и Estonia. Великобритания и Естония. Okay, that's our team. Това е нашия екип. We have also a trade union institute Има и Европейски синдикален институт, за който ви казах преди малко. with a lot of researcher. We have like С много 50 researchers изследователи в него, 50 изследователя. with General Director Philippe Pochet, Генералният директор Филип Поше, sociologist, very good, социолог. and they do a lot of research Те се занимават с много голяма изследователска дейност. of the Europeanization of industrial relations, Занимават се с европеизация на индустриалните отношения, economic employment and social икономически policies, и социални политики, политики по заетост, working conditions, health and safety, условия на труд, здравословни и безопасни условия на труд. very important. Много важна тема. And inside ETUI there's И also освен това, значи, той се и разделя този европейски Education. синдикален институт на две части. Едната е изследователската част, а другата е обучение. There's our good И friend на Ulysses. обучение директор е Юлишис Гаридо, португалец. These are the education officers. Това са хората в този департамент обучение, с които се занимават с обучението, с организиране на курсове. If this is America, this room, Ако това беше Америка, тази стая, Asia, that's just a few steps to there. Азия е съвсем малко You по-назад. have an ETUI course in this moment going В on. момента на всичкото отгоре, в съседната стая Азия, се провежда курс на Европейски синдикален институт. Okay. Така че, аз ще се запозная. So it's just to say you that there's a special unit about European working councils Има inside един, ETUI. така да кажа, юнит, който в Европейския синдикален институт се занимава с европейски работнически съвети. We have a coordinator, that's Това е Bruno координатор, Demetre, казва се Бруно Деметър. and we have a special team that makes only EWC courses. И има и екип, който се занимава с провеждане на курсове специализирани европейски работнически съвети. You're going to have a copy of my presentation. Аз ще ви предоставя копия на презентацията, в някакъв момент So, ще преведем и ще ви изпратим, ако ви е Don't интересно. worry, now you're going to see some websites I'm going to show you. Ще ви покажа много набързо едни уебсайтове, но ще получите презентация. That's a very, very, very good thing. It's Това е called нещо the много добро, нарича се European Working Council Database. база данни на европейските работнически съвети. Това е много ценно. That's a ETUC, a very important tool, Това е много важен инструмент. where we put the Work Council's agreements. Тук
Поставяме всички споразумения на Европейските работнически съвети на този сайт. When you are negotiating about a specific agreement in your European Working Council, Ако се стигне, нали, до преговори в вашия Европейски работнически съвет, it will allow you тази страница ще ви даде възможност да видите какво са се договорили колегите ви. to go inside and take a look at other collective Просто ще agreements. погледнете други споразумения. It's very interesting. Така че това е нещо Sector related, branch related. секторни колективни споразумения, браншови и така нататък. So, and here we have another one. Още една важна страница. Worker participation. Така наречената страница за работническо участие. This website gives you information about trade unions in other countries. Този вебсайт ви дава информация за синдикатите в другите страни. We have something in common, Ние всички имаме нещо общо. not only a trade union, Не само синдикат. Не само Президент. синдикат. a general secretary. Президент, генерален секретар, както вече казахме. We all do the same error. Ние всички, това, което е общо, че всички правим една и съща грешка. We all think that the other countries have the same trade union model as we. Ние просто се заблуждаваме, че другите страни имат същия синдикален модел, какъвто имаме и ние. Това That's е wrong. грешка. Грешно е това, напълно. When you are with an English colleague and you use and speak about collective bargaining, Когато с един английски колега, да речем, си говорите за колективно договаряне, he's going to understand something different той than you. съвсем друго ще разбере от това, което му казвате. So you need to understand what is their perception to be able to understand. Така че просто трябва да се разбере тази разлика в концепциите, за да може да се разбират един друг. So this is a very useful Така че това е tool. много хубав инструмент. This is a very nice tool from ETUI, Labor Още Line. един инструмент, Labor Line. There you have a lot of articles, Имате publications. много статии, magazines, публикации, списания, You can consult. It's very good с които to може да have. се консултирате. If you are very interested in a theme like health in, Ако ви интересуват I don't know, някакви много специфични in теми, offices. Yeah. като например безопасни здравословни условия на труд в офисите или някаква специфична тема. You will something. And finally, that's our last production. И това е най-последният ни продукт. That's just 2 weeks, 3 weeks old. We have На done 2 или 3 седмици е. a special website Направихме for специализиран вебсайт EWC training. за обучение по европейски работнически съвети. Okay, here you have Bruno, Това е Yes. Bruno, за който ви казах, който отговаря. and here you have Тези colleagues това са who are learning more колеги, about ваши колеги, които how се to обучават use EWC. Okay. по въпроса как да използват. Ето къде може да намирате информация. Okay. You have copy of it, so don't worry. Ще I получите suppose you копия. can, if not, just give a copy and print Мога out да, of мога да this. ви принтирам и само сайтовете, те са полезни, така че ще ги получите. So you were very patient. Много бяхте търпеливи. Let's try to make another kind of communication. И сега да се опитаме по друг начин да комуникираме. Let's do a symbolic communication. Една символична комуникация. I'm going to explain you something of my own country. Ще ви разкажа и ще ви обясня нещо за моята собствена страна. Sometimes to make yourself understand with other people the best is just to remain local. Понякога, за да разберете останалите хора, трябва да си останете, как да кажа, местни. So, this is something called human castles. Това е нещо, което се нарича човешкият замък. It's something from my region, from my country. Много е характерно за моята страна и конкретно за моя регион. It's recognized and protected by United Nations, Между UNESCO. другото, това е признато от ЮНЕСКО и защитено от ЮНЕСКО, това нещо, човешкия замък. And it has a lot to do with trade unions. И е много свързано според мен с синдикатите. Why? Защо? We have 3 different types of castles. Имаме 3 различни типа замъци. This is a castle. You see, it's more than 2 persons at every level. Навсякъде има повече от 2 човека на всяко ниво в първия вариант. That's a tower. Това е кулата, Only 2 persons. само по Big 2 tower. човека. And here you have a pillar. А това е стълбът. Okay. It's a very cheap Нещо много ефтино. sport. Много ефтин спорт го нарича той. You need to be a little bit strong, Трябва наистина да сте силни, be in a good mood. да сте в добро настроение. You only need a belt, Трябва ви само колан. and you even need no shoes Дори не ви трябват обувки. to
To be a good trade unionist, За да бъдете добър синдикалист, you don't meet very much. също не ви трябва много. Perhaps in Bulgaria you need shoes. Може би в България ще ви трябва да защото сте студент. In Spain you could do it without shoes. Но в Испания може дори да сте синдикалист без. Okay. So, this is how it works. Normally you have a number Ето как работи това. of persons in every Имаме floor. определен брой хора, които да са на първо ниво. Then you have the number of floors. И всичко е много добре изчислено. Okay. Има Oh, система. sorry. So here you have. This would be. This is a one. This is a tower with 10 different levels. Ето това е една кула с 10 различни нива. Here you have the basic level. Имаме базово ниво. The person that is inside Хората, които са отвътре, has 350 kilos, трябва да издържат 350 and кг. he's pushed just to resist. И трябва да устоят, нали, на тази тежест. As when you negotiate Това е подобно, както когато влизате в преговори in your enterprise, във вашето предприятие. the pressure sometimes is also 350 Натиска kilos. понякога е 350 кг, като влизате в тия преговори. And if you don't have your colleagues to push you, И ако нямате колеги, които е така да ви подкрепят и те да ви побутват, it hurts a lot. много боли. Okay. So here we have one of 10. 1, 2, 3, 4, 5. There's a special thing. It would be impossible to do something like this if you don't have so much people at the base. Значи ще е невъзможно да се построи този замък, ако нямате толкова много хора на основното ниво. To make such a castle, you need 700, 800 persons. За да направите такъв замък би трябвало 7000-8000 човека. Because they need all to push, because if not, Защото всички долу трябва да блъскат, да се сгъстят и да се блъскат. it's similar to a trade union. If we don't have a base, много е подобно с синдикатите. Ако нямаме една основа, we don't can improve, we can't get higher. няма как да стигнем по-високо. Не можем да се... So, two reflections. И така, накрая две заключения. That's a capital, Това е капитала. that's work. Това е труда. Capital can be more beautiful, Капитала може да е по-красив. but what is really beautiful is work. Но това, което според мен е наистина красиво, е труда. Okay? So, we are protecting ourselves И така, ние защитаваме against capital, себе си срещу капитала, making our own като castles. правиме нашите собствени замъци. And these castles are trade unions. И тези замъци са точно синдикатите. There's also a very important thing. Още едно Such a много castle важно нещо. only works Такъв замък работи само когато и може да се построи само когато as a generational pyramid. имаме една пирамида, като пирамида на поколенията по-скоро. If you want to hold this, Ако искате това да устои, you need that the people up there имате потребността хората, които са най-отгоре, is not a colleague from the metal and 120 kilos. да не е колега от сектор метал, 120 кг. I make 90. No way. I could be perhaps here, but Аз вероятно ще съм някъде така по-към по средата. okay. So you need to have children go up there. Тоест деца да са най-отгоре, за да се лекчи. People that love this sport, this Хората, culture, които обичат този спорт, защото това е вид спорт, тази култура, they start have kids, те започват да практикуват това като деца. and as they grow up И and като are пораснат stronger, и and heavier, стават по-тежки, по-силни, слизат в нива. they descend. Слизат в нивата. And when they are 60, И когато станат на they 60, go out. и вече са... And when they are 80, вече they look it from the cafe. като станат на When they are 80, 90, гледат they say само goodbye. кафенето. А като са на 90, вече казват довиждане. So you can see it's also a generational structure, Виждате, това е една структура и на поколения. and we can't forget that as trade unions, И не We бива да need забравяме, че като to синдикати, be generational structures. ние трябва да бъдем структури на поколения. Също така. If we don't involve our youngsters in our trade unions, Включваме младите хора в синдикати. it makes no sense Това because we прави won't have a нещата future. безмислени, защото ние няма да имаме бъдеще. If we really want to be strong and Ако не to искате reach very high, we need бъдем youngers. силни
И да стигнем далеч, ни трябват млади хора. But we need elders. Но ни трябват и зрели хора и по-възрастни хора, за да държат основа. Youngers. Ето ги младите. Yeah. Here you can see. Yeah. Ето виждате тук другата. Here Виждате that's вече. a little bit older. Вече That's поустарява older човека. here. Поустарява. Here you can see. И вече. That's a trade union. Това е синдикат. Trade union is not a person going somewhere to do something. Trade union is somebody representing something that is going to transform another thing. Синдиката е някой, който ще направи нещо, който ще трансформира друг или друго нещо. And that doesn't mean to go somewhere. It means to go. Това означава да сме заплотени един до друг. No way, you need to be near. Take a look at this. That's a trade union. Това е синдикат. You need to be, if you are, no, I don't like people, I prefer to be in my office. Please don't be a trade unionist. Ако сте човек, който казва, аз не обичам хора, искам да си седа в офиса, не ставайте синдикалисти. You need to convince people. Вие трябва да се научите да убеждавате хората. You need to be credible, to be near to people. Трябва да сте близко до хората, хората да ви имат доверие. And if it's not like this, and this is the only way to make such a high structure. И това е единственият начин да се постигне такава висока структура, да се построи. If it doesn't work like this, then it happens this way. Ето, вижте какво ще се случи, ако не е здраво. And the result is this here. Вижте. And this is no custom. И това вече не е замък. So do you think human customs have something to do with trade unions? И какво мислите, има ли нещо общо между тези човешки замъци и синдикати? Then I'm going to no, yes or no? Then we can debate. They said yes. If there's internet, I just would like just Ако има интернет, ще ви покажа нещо. because you were very there's a problem. Okay, let me just show you one thing. Because you were very good with me. Let me put here. So. So it's 3 minutes. Okay, this is a castle. This is a castle, the biggest castle that has been built in our history, human history. Най-големият човешки замък, който е строен в човешката история. And it was built last September. Миналия септември е строен. And it's a 10 level castle. На 10 нива замък. And as you can see, it needs to be built very fast. Както виждате, доста всичко трябва да се строи. Okay. Just take it. Enjoy. Погледнете го, не може да се насладите на гледането. Then you will see something interesting. И после ще видите и нещо много интересно. Is this in Barcelona? Terrassa. It's an industrial city 30 kilometers in the north. From Barcelona. Значи на 30 км от Барселона на север гръбче. You see, every time they are younger. Yeah? You see? Виждате ли по-младичките вече как се такова? Girls go in the second floor. Момичетата, жените вече се качват на трето, четвърто ниво. There's a music they normally put when it goes to. Винаги някаква специална музика се изпълнява в този замък. So now you will see, where's the Angelica? Ah, here. That's a kid. These are the kids. Вижте дечицата, вече почва. Виждате ли как се гледат? Now you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това е седмото ниво. No, it goes 8. Деветото. 9 there, and now that's Ето го детенци. for the chicador. And now you have the Angelica. Yes. And now she needs to descend very fast. И сега много бързо. Because if not, it goes down. Защото иначе има голяма опасност да се сети и всички да нападат. Много бързо, като го направят, се връщат.
If you take a look at the arms, Ако погледнете и ръцете, вижте как им треперят вече ръцете на хората, които го държат. and that's the first time we discussed was true. Okay, there you have it. Там кастом решение. And now back. You see that? That's success. Teamwork. Ето това е успеха. Това е работата в екипа. And that was all. Thank you very much. If you have any Много ви questions. благодари. Ако имате някакви въпроси, в момента, ако не, той е тук. I'm explaining that you're here also today.